буквално лудница. Защо я опаковаш сега тази пратка-павка? Ами, точно преди няколко дни бяхме качили една много важна статия, лично за нас, като тя беше на тема ADHD и беше казано по какъв начин да се справим с цялото това разсейване, загуба на памет, концентрация, което е много типично както за възрастните, но и съществено много за подрастващите и децата, които постоянно са на телефоните, на таблетите и тяхното внимание просто не може да се застои на едно място. Като след тази статия това, което стана е буквално Лудница. има супер голям интерес. И това нещо, което се случва е, че реално само днес имаме може би 60-70 поръчки. Интересното е, че ние в момента даваме и по кутийка към всяка поръчка, която общо взето може навсякъде, за да не забравяте своите хапчета, си ги държите тук. И понеже имаше много въпроси, ама как се приема това, ама защо, ама какво? Много е лесно. Просто желателно е да е с хранене, 2 капсулки на ден и е напълно достатъчно.